Evet, yok. Добре. Уважаеми дами и господа, днешният консултативен съвет за национална сигурност обсъди ролята и ангажиментите на Република България по отношение развитието на общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз в контекста на българското председателство на Съюза на Европейския съюз. Беше отчетен значителният напредък за реализация на глобалната стратегия на Европейския съюз в сферата на сигурността и отбраната, доказателство за което е създаването на постоянното структурирано сътрудничество на Европейския фонд за отбрана и стартирането на координирания годишен преглед на отбраната. Обединихме се около позицията, че председателството на Съвета на Европейския съюз в контекста на общата политика за сигурност и отбрана на Европейския съюз е голяма отговорност, но предостави значителни възможности на Република България в няколко много важни направления. На първо място, това е ефективното ръководство на процесите на изграждане на общата европейска отбрана в лицето на България като председателстващ на Съвета на Европейския съюз. На второ място, това е нашата позиция за пълноценна интеграция на българските въоръжени сили, на нашата промишленост, наука в европейските процеси по консолидиране на отбранителната индустрия и науката на Европа. И не на последно място, това е възможността за повишаване на сигурността и европейската перспектива на Западните Балкани. В този контекст стигнахме до общата позиция, че България трябва да излезе с ясни предложения, които да гарантират запазването на динамиката в постигането на целите на глобалната стратегия на Европейския съюз в сферата на сигурността и отбраната. Също така, засилване на сътрудничеството в областта на отбраната между страните членки. И разбира се, способстване на тяхната пълноценна интеграция като въоръжени сили, отбранителна индустрия и наука в интеграционните европейски проекти в сферата на сигурността и отбраната. И разбира се, много важно за нас, способстване за това българските въоръжени сили, отбранителна индустрия, малки и средни предприятия и наука пълноценно да се интегрират в процесите на изграждане на обща европейска отбрана. В това отношение се обединихме, че трябва да има ускорено приемане на мерки, които да идентифицират всички тези области, проекти, научни звена, предприятия, така че да можем да участваме пълноценно и в постоянното структури на сътрудничество, в Европейския фонд за отбрана и в инициативите на европейската отбрана. Това е много важно за нас. Важно е и да осъществим активна комуникация с отговорните европейски структури и с останалите държави членки, така че да гарантираме нашата пълноценна интеграция в тези процеси. От съществена важност е в качеството си на председатели на Съвета на Европейския съюз да покажем, че ние можем да изпълняваме ефективно тази роля. Затова обаче трябва да покажем, че ние планираме нашата отбранителна политика по европейски образец. Това ще рече всеобхватно и дългосрочно. Тук искам да приветствам българското правителство за това, че прие, и то миналата седмица, план, национален план за нарастване, повишаване на разходите за отбрана на 2% от брутния вътрешен продукт до 2024 година. Този план е много важна основа
на който от тук нататък да градим нашите отбранителни способности. В същото време, предвид динамичната среда за сигурност, предвид състоянието на нашите въоръжени сили, ние стигнахме до много важен консенсус, че този план остава открит и трябва своевременно да бъде прегледан и надграждан, така че България да преследва развитието на адекватни отбранителни способности на средата за сигурност. Нещо също така много важно, тази всеобхватност и дългосрочност за планиране на нашата отбранителна политика изисква съответно програма за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили с един хоризонт от поне 10 години. Знаете, че планът до сега е до 2020 година и програмата съответно. И затова ние наистина се нуждаем от такава програма, която да обхване финансите на отбранителната политика и след 2024 година, която да гарантира и да реши проблемите относно неокомплектоваността, относно мотивацията, подготовката, професионалното развитие и персоналното оборудване на българските военнослужащи, която да гарантира ефективен процес по придобиване на нова бойна и обслужваща техника и нейната експлоатация по поддържането на старата такава. И също така по привличане на мощни програми за индустриално сътрудничество. Не на последно място, интеграционните процеси и даването на европейска перспектива на Западните Балкани изискват да имаме по-голяма свързаност не само в областта на инфраструктурата и на енергетиката, но искат много по-засилено сътрудничество в областта на отбраната, на науката, на образованието. Ето защо в тази връзка считаме, че засиленото отбранително сътрудничество е много важно за укрепване на сигурността на нашия регион и още повече в контекста на приоритета на нашето председателство за Западните Балкани се обединихме около идеята да работим за изграждането на Международен институт за устойчиви технологии с научен център в Югоизточна Европа. Това ще даде тласък на едно наистина засилено сътрудничество в областта на науката, образованието, медицината и ще привлича и ще задържа младите хора от региона тук. Ще им дава перспектива. Накрая стигнахме и до конкретни предложения към изпълнителната власт, които ще ви сведа дословно, макар че вие ще ги получите, разбира се, от сайта на президентската институция. Предложенията са в трите основни области, за които ви говорих. Първо, като председател на Съвета на Европейския съюз, Република България да работи за реализирането на мерки и инициативи за постигане нивото на амбиция, заложено в глобалната стратегия на Европейския съюз. И второ, до 30 юни 2018 година да финализира преговорния процес по регламента за изграждане на Европейска програма за промишлено развитие в областта на отбраната. По второто основно направление в национален план до 15 март 2018 година да разработи пътна карта за подготовка на програма 2030 за развитие на отбранителните способности на въоръжените сили на Република България. До 31 март 2018 година да разработи актуализиран план за участие в проекти на постоянно структурираното сътрудничество и Европейския фонд за отбрана, генериращи перспективни способности. До 31 март 2018 година да разработи каталог на българската отбранителна индустрия, научни звена и областите, в които Република България има потенциал да участва в проекти на постоянно структурираното сътрудничество, Европейския фонд за отбрана и по линия на Европейската агенция за отбрана. След приемане на стратегията за национална сигурност от Народното събрание да бъде актуализирана стратегията за изследвания и технологии в сигурността и отбраната 2015 година,
в съответствие с Националната стратегия за развитие на научните изследвания в Република България 2017-2030. И до 30 септември 2018 година да бъде извършен преглед и при необходимост актуализиране на националния план за повишаване на разходите за отбрана на 2% от брутния вътрешен продукт до 2024 година. И в третата основна област по отношение на европейската перспектива и сигурността на страните от Западните Балкани до 1 юли 2018 година да разработи пътна карта с проекти и инициативи в областите на сигурността и отбраната, която да подпомогне европейската перспектива и укрепването сигурността на страните от Западните Балкани. Същата да включва каталог на възможностите за образование и обучение в България в сферата на сигурността и отбраната. Тук ние можем да предоставим много и то солидни възможности на страните от Западните Балкани. И второ, предложение за провеждане на съвместни учения и тренировки. И в контекста на приоритета Западни Балкани на българското председателство на Съвета на Европейския съюз да представи идея за изграждане в България на Международен институт за устойчиви технологии и научен център за Югоизточна Европа. Искам да споделя, че всички тези амбициозни цели могат да бъдат постигнати само с отговорни действия и много ефективна координация между съответните отговорни институции. И затова аз много се радвам, че днеска обсъдихме тези въпроси, стигнахме заедно до важни решения с всички представители на отговорните институции в областта на сигурността и отбраната, финансите, икономиката, образованието и науката. Това е пътят заедно с консолидирани усилия да имаме успех и аз наистина пожелавам успех на българското председателство на Съвета на Европейския съюз. И извън Консултативния съвет за национална сигурност обсъдихме и тревожното натрупване на тежки криминални престъпления напоследък. Министерството на вътрешните работи полага всички усилия за тяхното разкриване. Всички се обединихме около позицията, че е необходима още по-добра координация между институциите и усъвършенстване на модела за борба с престъпността, така че да бъде гарантирана сигурността на българските граждани. Благодаря ви за вниманието.